strane. Давай, на понемалку. Звезда, що правим тенчо? Звезда, 30% от печалбата на клипа. Спокойно. Добре, бе, траверс. Супер, е, не е хаос. Ще го изкараме, де се притеснява, бе, са влизам. Ще дойде, бе. Добре, държ го здраво. Супер, е. Няма. Лодка, ама няма, те не дават такива лодки, тук, не? Дава, да, ще няма, да. Само да имаш лодка. Ма няма. Ще го мориме, защото ще скъсаме вече. Аз като лекам тези си бе да тъпи, не. Ще хвърляме вариците, ви каша. Ще го става. Няма, тя е кордата, здрави пръта също, няма проблеми. Еди сега аз как ще направи? Ще им скъсаш джуките, ви каш, дали? Стой спокойно. Давай. Ще отпусни. Трябва. Като на пола, той няма да напълне. Зарежи, ще куса от авариса. Не куса. На кари. Това не може да го спрем. Висок от планината. Айде, аз брае. Искаш ли бричка да донеса да пиниш малко? Донес. Хавлята, хавлята, подта да му е. Подта няма проблеми, чая да намерим на майстора бричка. Що и пи от тия по-големите кенчета. Магнезът апа ви лежи там и не мърда. Малях направо. Не, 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 няма. Остър, чай да го изкарам. Чакай. Чакай. Лебедка. Няма проблеми, бе, дръж само пръта горе, бе. Държа направо ужас. Тя макар и сега се запалят. Давай, давай, давай. Давай не се отпускай. Дей ще скъсаш? Дей. Като се спрай. Чакай. Давайте си. Спокойно. Ще го женим скоро. Фана е рибата на жълтец. Смееше се тук на 38-то от среща. Той ще вземе болничен, ме. Остай, пусни, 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 ще скъса. Ш, няма да излезне лесно, ме, спокойно. Де бърза. Так му, щяхме стръгваме на 2 часа, сега към 5.
Май ще трябва. Май ще трябва, ще падне от зареждане. Те бе, те бе. Той е стола да те разпава, браво. Не е майтап. Де са на пъл толкова. Трудно е, ако е нещо по-голямо. А, като тази те разпъваше там, като джета. Да. Трудно е. Ще скъсаш ни дей, бе. Остре го е така, само го дръж. Да, бяга, къде ще иде? Той е надалече, бе. Въпрос е да не тръгне надясно. Няма да е едно и също положение, като гледам кордата. Няма да му трябва пръчката. Мене аван само кеф, като взем да свир. Няма нужда. Серия минути. Няма как ще тръгне, бе? Бе, спокойно, ние нямаме бърза работа. Неделя е днеска. А, той легне ли? Не може да обдигнем. Да му пуснем... Битиви комери, бе, са посмей. Ще, ако искаш, до врата ще влезна. Знавиш нещо и първо се удря по главата да не тръгне и тогава бърка с тата. Да тръпне навътре, е колко врава? 85. Той ще е цирк, бе. Ме аз да се събличам по боксерки тогава направо. Хе-хе. Вона филе ли фърли, бе? Тия топчета, снимай ги после. Остана ли пакетчето? Остана, остана. Няма риба, сега снимай топчета. Ба. Спокойно. Ем никал беше, бе. Да. Това прасе ги плаши там, какво било правят? Това са тия пачки, бе. Няма проблеми, 9-та минута. И още 5 преди брат. Не дей го пуска само. Давай! Не дей бърза да скъса молята, не бързаме за никъде. Гледай, той ще вземе пръчката, бе! Няма, измори са. Измори са, щом не тръгва вече. Няма, не си изморен, пръдла, цял ден си спал. Давай, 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 давай. Давай. Спокойно. Искам да спокоен само.
И да не бързаш. Ай, че се спарих с тия гащи. Абе, чакай, бе, захай да бърза, бе. Тя пръчката е са шири, бе. Ари, това е, бе. Скарай му се малко. Ах, идва. Той като дойде до брега, пак ще има 2-3 пъти навътре да влиза. Ами ще легне и ще го търся. Горе, горе, хай пърда. Закачил съм, вика. Перфектно е. Дай 2-3 крачки на заряди. Дай. Дай. Тръгва да бяга пак. Е, бяла да е 10. Това е на пуката ли? Или е налегнал от топче? Риба и барбекю. Ем любимото на сомовете. Да. Няма само клип, ще му правим, бе. Те ще гледат, бе. Супер. По-спокойно. 15 минути. Не варам да отпреля.
Поне с спининга, колко се мъчиш, ти си шаранска, дали ще е 30 кг спред тя. Да представяш ли да беше вечерта? Вечерта ви какво беше? Шишата вкара вътре. Заболява ръката, да снимаме. Вари го, ако ще го вариш. Излезе ли? А? Давай. Няма да дойде, сега като сети, че е плитко, пощерни пак навътре, бе. На 20-та минута спирам да снимам. Що? Много тежко, бе. Ти трябва ли, бе? Да добери, бе, дава иди. Отстатко, бе? Няма, бе. Спаси, благой сме, бе. Как се казва? Тенчо и Дишо. Ще тръгни. Види ли брега, ще тръгни пак навътре. Пускай ни.
Спокойно тук е. Кой? Той не го познава. Негови приятели не го познава. Николай ли? Николай май се търбаше. Така, аз ще откачи че рана в таковата. Да, той е видял. Фейсбука за това. Там е видял сигурно. Те са били на... на... Пренеква ли? Има ли нещо? Не. Ще влизам. Почвам да го мъчам, де се притесна да ме. Сам трябва да го видим. Кога така ще влизам? Въпросът е да не тръгна напред, като тръгна. Дале? Спокойно, сега се включвам и аз. Ами пукат, те са нови, нормално да пукат. Къде? Хайде.